Здравейте, приятели! Аз съм Деси и днеска ще си поговорим за езикът на тялото ни. Това са жестовете, които издават вашите чувства и емоции. Знаете ли, че са ни необходими единствено 3 минути и вече сме се създали представа за човека, с когото сме се запознали, или той за нас. Това са онези минутки, в които езикът на тялото разкрива емоциите и чувствата ни, без да имаме нужда от думи. Помислете какво е важно за вашата преценка. Първият допир или начина, по който се ръкувате, външният вид и облеклото, мимиките, жестовете или интонацията. Ето защо се смята, че повече от 90% от информацията, която приемаме, е невербална, а едва по-малко от 10% приемаме информация от думите. И ето как успешно да си създадем добро впечатление в отсрещният човек. Първо, това е тайната на нашето ръкостискане. Много хора пренебрегват начина, по който се ръкуват или не обръщат достатъчно внимание, а точно това е една от най-важните преценки на човека отсреща, както и на самите нас. Как се подаваме ръката е от съществено значение, тъй като това определя последващият ни разговор. Реално, това е първият ни допир и допускане до личното ни пространство. Ето защо приемаме подадената ръка уверено. Ръкостискането е кратко и на интервали, като придружаваме жеста с усмивка и поглед в очите. Но тук е важно да знаете, че ръката се подава вертикално, което показва на отсрещната страна равнопоставеността ни. В случай, че ние или събеседника ни подаде с длан обърната нагоре, означава, че иска да доминира върху нас и последващият ни разговор. Ако дланта сочи надолу, това значи желание за отстъпчивост. Затова не пренебрегвайте начинът, по който се ръкувате. На второ място, това е външния вид. Тук е много важно първо да кажем, че няма нужда да бъдем облечени в най-скъпите дрехи, а начинът, по който сме ги съчетали. Освен добре изглеждащи, дрехите ни трябва да бъдат в тон, спретнати и чисти. Цветовете на облеклото доста често говори сами за себе си. По тях може да преценим чувствата на човека отсреща, както и да разберем той какво мисли. Цветните и ярки дрехи ни показват положителните емоции, които изпитваме, докато тъмните нюанси са знак за тъга и тъмнина. Много е важно и в нашето облекло да обърнем внимание на обувките. Те винаги трябва да изглеждат чисти. Това е също знак за добра поддържаност. Запомнете, че дрехите трябва да подсилят впечатлението за вас. Те са само декора. Затова внимавайте и не подценявайте начинът и стилът на обличане. На трето място, това са малките мимики и жестове. За тях може да кажем, че са висшият пилотаж в невербалната комуникация. Причината е, че тях трудно можем да ги контролираме, но можем да спазим няколко простички правила. Едно от тях е, когато седнем, да не се заключваме. Позата на нашето тяло, когато кръстосаме ръце и крака. Това е момента, в който показваме на събеседника нашето затваряне към него, както и той към нас. На второ място е важно да избягаме от докосването на лицето, ушите ни и на врата ни. Това е жест, който ни издава, че сме неуверени, а даже и нежеланието ни да кажем истината. Друг важен момент е прекаленото жестикулиране с ръцете. Това дава знак, че не сме наясно с нашите мисли или начинът как да се изкажем. На последно, но не по важност на място е интонацията. Повече
от половината информация, която получаваме и даваме чрез жестове, а по-малка част от интонацията. Именно тук е важно смехът и междуметията. Можем да покажем дали сме доволни от разговора, дали сме спокойни и позитивни. Важно е да поставяме акцента на точното място, за да бъдем правилно разбрани от отсрещната страна. Затова, какво ще изберем, зависи от ефекта, който търсим да получим. Ако това видео ви е харесало и ви е било полезно, се абонирайте за моя канал, за да последвате следващите интересни видеа. Чао за сега, приятели! Приятен и усмихнат ден!